Ние сме изправени, ако последните 25-30 години недостига беше на високодоходни работни места и невъзможност да задържим специалисти в страната или в регионите, то през следващите 15 години рязко ще се обърнат нещата, същите вече са се обърнали. Недостига ще бъде на специалисти. Всички сфери, всички системи, хората, младите хора, които ще навлизат на пазара на труда, ще бъдат в най-добрия случай 2/3 от тези, които ще излизат. Процесите на вътрешна миграция към големите градове ще свършат. В малко или много този потенциал е изчерпан. Ние какво трябва да направим като образователна система, какво трябва да направим с общи усилия, трябва да направим така, че да осигурим специалисти за тези индустрии, за тези сектори, където ще има най-голяма загуба на добавена стойност. Това е, говоря, в хоризонт 10-15 години. Хоризонт след 15 години нещата ще изглеждат много по-различно. Нетната външна миграция, ако запазим положителното икономическо развитие, вероятно до 10 години ще бъде преодоляна. И в момента имаме намаление на нетната външна миграция, имаме намаление на хората, които напускат, но все още имаме повече хора, които излизат от страната, от тези, които се връщат. Може би като достигнем 60-65% доходи по паритет на покупателната способност, ние ще стигнем тази точка, при която един млад човек си казва по-добре да живее тук с по-малко доходи, при родната социална среда, отколкото да отида друг. Тук има условията за пълноценен живот, вероятно 10-15 години ще се балансира и възрастовата структура и част от професиите ще започнат да се заместват от машини. Само шофьорите, си представете, се заместят от машини, каква голяма професионална група са. Скоро бях в една професионална гимназия по селско стопанство, говорихме си за комбайнерите, че те няма да бъдат вече шофьори на комбайни, а ще бъдат хора, които ще настройват комбайн. Всъщност това ще се случи в период след 15 години. Най-вероятно 15 години казвам, голяма част от професиите ще започнат да се заместват от машини, базирани на изкуствен интелект, или ще изискват задълбочено взаимодействие с машини. Много повече, отколкото сега. Тези трансформации всички ги очакваме, но те ще ни изненадат. Преди 20 години знаехме, че световната мрежа ще ни промени живота. Казвам 20 години, защото аз точно тогава създадах първата електронна поща. Още бях студент, лепях марки с плюнчаги ги, след това ги лепях. Тогава това беше основният метод на комуникация, но за 20 години виждаме, че световната мрежа ни промени живота по същия начин и изкуственият интелект. Ние трябва да сме готови, защото нашата отговорност е да мислим в хоризонт, по-дълъг хоризонт и отговорността на институциите, особено пък на образователна система, която подготвя деца, които ще бъдат на пазара на труда и през 2060 година. Това ние не можем да го направим сами, заедно трябва да го направим. Краткосрочен период, това, което правим това не е краткосрочен период, до 10-15 години, преструктурираме приема в гимназиалното образование. Виждате, че увеличаваме приема за професионалното образование, и то професионално техническо образование, въобще профилите и професиите, свързани с математиката, техниката, природните науки. Там имаме най-голям проблем. Най-голям проблем имаме да обезпечим и техническите професионални направления в системата на висшето образование. Въобще тези, които изискват математика, отиват кандидат студенти и питат къде ни се учи математика. Общо взето това е проблема в момента. Имаме прекалено много желаещи за психология, плащат се да учат психология, но не отиват да запишат инженерна специалност, въпреки че им даваме втора, пък сега и трета стипендия ще даваме. Освен че е безплатно обучението, втора и трета стипендия. Това си говорихме с областния управител, колко язовира има в областта. Като цяло в страната има 4000 язовира, единици учат за хидроинженери в университета по архитектура, строителство и геодезия. С висшите училища водим разговор, но факт е, че не сме достатъчно реактивни на промените във външната среда. Ако системата на училищното образование въвеждаме компетентностен подход, опитаме се да вплетем така наречените преносими компетентности, с които и дигиталните компетентности във всички дисциплини, въведохме предмета компютърно моделиране в трети клас, все с цел да отговорим на тези дългосрочни предизвикателства, професионалното образование, променяме всички програми. То в системата на висшето образование имаме регламентиран един крайно затворен модел на академична автономия, който в началото на 90-те години е имал за цел да запази
да предпази висшите училища от лошата държава, сега обаче се превръща в пречка. Голяма част от висшите училища живеят в затворено самодостатъчност и недостатъчна реактивност на промените във външната среда. Водим го този разговор, дори сме предложили за обществено обсъждане закон за изменение и допълнение на закона за висшето образование, защото и ние сме виновни, ние им казваме, вие сте автономни, правете си каквото си искате, те пък си правят това, което им на тях им харесва, но не и това, което води до максимизиране на колективния ни интерес. Колективният ни интерес е да се развиваме всички по-добре, да бъдем по-свързани. Висшите училища трябва да бъдат по-свързани с местния бизнес, трябва да бъдат по-свързани с други висши училища. Говорим за създаване на европейско образователно пространство, европейски университетски мрежи. Нашите висши училища ще бъдат разпознаваеми в европейски мащаб, ако се свържат в европейски университетски мрежи, и това го говорим с тях. Ще бъдат разпознаваеми, ако инвестират млади преподаватели, ако са по-партниращи с бизнес. Стара Загора е един от големите градове с най-голям потенциал, с запазени човешки ресурси до голяма степен, и това, което трябва да се направи тук, е да се привлекат, да се заложи на тези индустрии, които са с най-висока добавена стойност и с най-голям потенциал за развитие. Миналата година открихме в Бургас професионална гимназия по програмиране и информационни технологии. Премиера каза, че трябва да открием навсякъде такава. Това, което ние си говорихме, няма да открием сигурно всички градове, но ще стъпим на училища, които имат потенциал. Примерно математическите гимназии. Събрахме ги математическите гимназии и се разбрахме, че не само, че няма да намаляваме приема, ами ще стимулираме, ако залагат по-голяма степен на информационните технологии. Да, ама те информационни технологии трябва да бъдат... Те са хоризонтални. Дигиталните умения са хоризонтални. Те са свързващи. Трябва да бъдат всяко едно училище, всеки един предмет. Това, което ви казах за комбайни, в същия начин трябва да бъдат и в ветеринарната гимназия, трябва да бъдат и в Тракийския университет, в ветеринарната медицина и във всички. Така че ни... Но за да се случи това нещо, тук трябва да има инициативата на местната власт, трябва да има много силното участие на Тракийския университет. Първоначалният етап Тракийския университет има акредитирани професионални направления в областта на инженерните науки, но със сигурност трябва да създаде и катедра в областта на информационните технологии. И съответно на базата на тази катедра да акредитира и професионално направление. Ние самите с тях сме оговорили, ще правим промени в класификатора, защото в момента класификатора на професионалните направления е такъв, че имаме 52 професионални направления и те често работят за себе си, не са достатъчно свързани и ни повече трябва да ги свързваме. Това, което ви казвам, че едно с друго трябва да бъдат много по-взаимодействащи информационни технологии, трябва с ветеринарната медицина да бъдат в ини учебни програми. Аз каквото мога, ще ви съдействам. Опитах се да ви кажа виждането от наша гледна точка. Ключово е взаимодействието на всички заинтересовани страни и всички участници. Тук има традиционно добра образователна система, която също трябва да се използва. Ако ми кажа, че на времето е имало колебания дали Техническия университет да се създаде тук или в Габрово, в крайна сметка е взето решение, не знам дали е верно, да се създаде в Габрово, тук да се заложи на аграрните, педагогическите професионални направления, но това не означава, че не може тук да се развие професионално направление. Важното е да се намерят специалисти, единица специалистите. Има много хора, които са излезли от Стара Загора, но със сигурност биха работили за града. За града. По същия начин и в България. Миналата година по време на българско председателство наградихме един български професор и от най-добрите в Европа, работещ в областта на изкуствения интелект. Това си говорихме с него, той работи в Швейцария. Че трябва да направим екип, който да работи в България. Той се съгласи, работим, но това не трябва да го правим ние. Институциите не можем да го направим. Нито министерство, нито общината. Трябва да го правят висшите училища и научните организации в най-голяма степен. И бизнеса. Защото така се създават стартъпите.
така се мултиплицира добавена стойност. В един момент, ако успеете тук да направите тези екипи от хора, мултипликацията ще бъде много голяма. Концентрацията на добавена стойност, на доходи ще зависи от това дали ще има тук екип от 10, 20 или 50 души, които да мултиплицират инициативи, мултиплицират проекти, да привлекат други хора, да обединят други хора около себе си. Гимназиалното образование има на какво да се стъпи. Може, разбира се, винаги да се говори за ново училище, но има училища, на които може да се стъпи. И математическата гимназия, и професионални гимназии. Така че, може би, най-важното е какво ще каже Тракийския университет, ще има ли активното участие от негова страна.